до него, или Хънтъра, или Уориера. Прав си наполовина, защото Хънтъра е пикнат от страна на фонда, т.е. няма как да видим Secret Paladin срещу него. А в отговор на това Девастиан избира своя друид, който мисля, че за първ път виждаме... Не, не няма как да сме го видели за първ път, защото е победил един път. Но общо взето, да, сега се сещам, това мен... беше този доста агресиран друид. Като цяло, според мен това е хубаво решение за този дек, да бъде игран в началото, тъй като ако може да победи с този дек, му остават дековете, които са по-солидни. И да кажем, че агромачъпите са малко по... Суинги. Да, по-суинги. По въпрос на темпо, отколкото контрол мачпите. Но със сигурност този мач виждаме много фейс. Ще има сморк. И като има сморк, има бързи игри. Сега този Haunted Creeper има доста value в момента, защото се трейдва с абсолютно всичко на борда. Ето според мен тук вече започва голямата агресия. Той даже предпочита да го игнорира и да мине нататък. Според мен с тази ръка, с която разполага... Не, но пък имаме Слайд. Точно това, което прави Девастиан, и секретът ще бъде проверен, че е експлозив трап, като реално, губейки този Haunted Creeper, си осигурява за следващия ход едно демидж повече. Knife Jaguar най-вероятно с Mad Scientist. Най-добрия нож ще да бъде по лицето, за да останат и двата живи. За жалост не беше това ситуацията и няма да тръгнат тези паячета в... Ето го този Блинктрон, за който... Да, този е прословут Блинктрон. Отврат. Да видим сега дали ще джигъла, дали ще малко успешен. Unlucky беше... Всъщност джигъла оправи нещата. Джигъла обаче щеш да е по-добре да сложи плюс едно атака на сайентиста. Ето го. Втория... Да. Уй, тук много добре ще провери преди това за Snake Trap-а. Нашите играчи в съседната стая, когато не играят мачовете, гледат и определено ще двама играчи са следили какво са се случвали в игрите на противниците им. Знаеше или поне предполагаше, че този секрет е Snake Trap. Да, ето го. И беше премахнат абсолютно целият борт на фондо, като в ръката си държи само един Блинктрон, който е, както го обсъдихме с теб и първия път, нож с две остриета. Въпросът е дали ще тества... Да, първо ще удари с оръжието. Въпросът беше дали ще изиграе Блинктрон, но по-скоро ще изиграе Шреда. По-скоро... Да. И доста... Блинктрон ще го използва в последствие, като може да използва атака от оръжие. Когато има Литъл, да. Или поне някакъв шанс за Литъл. Тук... Сморк. А вот. Да. Чисто фейс демидж през цялото време. Тука Горхао е литъл. Всичко над 3 атака е литъл, но това не е 3 атака. Не имах предвид... Както е? Сено. В момента има 6 демидж... 8 демидж. Му достигат 3. Но просто да ще избере да трейдне нещо. Еми ще трябва, защото ако не трейдне сега, следващия рунд противника му Eagle Hornball. Трябва да трейдне, защото и двете страни в момента имат Литъл и това е Unlucky. Но не, всъщност има Саймонс. Има Бухъл, да. Има Бухъл ще свърши добра работа също. Тук Hero Power и... Решава обаче да се има с не най-джи горе. I'm not sure about that. Колко демиджи имаме? 6? О, това е Литъл. Това беше Литъл, дори да жертва
да жертва, да убие Кнайф Джагуара или Бисов Санчо, и двата варианта плюс това беше. И Девастиан взима първата игра, много динамична, много бърза игра. 1-0 за него. Като неговият друид, както каза и ти, може би стратегически беше използван в началото, за да бъде, за да даде поле на по така контрол ориентираните му декове да поемат. И това, както казах, този дек според мен е един от най-несигурните му декове. Да, единственият по-несигурен дек. И според мен това е нещо, което ще му помогне да... Остава с Хънтър и Warrior. Срещу Warrior Hunter. Срещу Warrior Hunter и Secret Paladin. Смятам, че Secret Paladin ще бъде избран сега. За да бъде върнат, за да се върне, всъщност не за да бъде върнат, за да, той сам трябва да се върне, никой друг не може да го върне, трябва да се върне в играта Фондо, и точно това прави и той. Secret Paladin, тук е много важно началната ръка на Хантера да е силна, защото всичко ще зависи от първите 6 хода. Тук виждаме Secret Keeper from the fly. Страшно добър кръв за Девастиан. Тук тук ще трябва да играе Глей Зуката обаче, най-вероятно с Коин. Не, малко се ексайтнах. Ще си намаля малко децибелите, за да нямаме шанс играчите да ни чуват. Shielded Minibot. Minibot ще бъде... Следващия ход дори може да жертва шилда, за да използва и да използва Кокхамъра, което е... Да, може да му върне там, може да му върне Диван Шилда, може даже да му даде и таунт. Точно така, което ще му даде добър кръв. Има и... и това най-вероятно ще направи и Фондо, Hero Power и Noble Sacrifice. Тегли карти, които ще му позволят да забави играта до нужното му време. Да. До нужния му ход, всъщност. Който е шестия, точно така. И тук едни селяни викат отвънка, няма да им споменаваме имената. Mad Scientist, Leopard Gnome. И двата пак. Тук трябва да бъде според мен. Тук трябва, то не трябва, а май ще има Blessing of Kings. Върху Shielded Minibot-а и нещата започват да стават доста сериозни. Инкрата придобива много по-различен, грозен вид. Точно така, ще трябва да бъде използван най-вероятно. Не, всъщност няма как да бъде използван, защото има само 4 мана. О, тук това че е приличен. Това е добър ход и реално е наложителен да се покне този диван и шилд. Лошото е, че Когхамъра може да му го върне. Може би трябваше да трейдне с риск да си поизчисти малко борда, може би трябваше да трейдне. Естествено, той не ги вижда тия неща, които ние ги виждаме. По-добрата идея беше да се трейдне Mad Scientist. Ето го Divine Shield и Taunt-а. Ето го другия мини-бот. Ето го и другия мини-бот. Нещата са много, много лоши за Девастиан. Хубавата новина за него е, че Secret Paladin-а ще... ще бъде премахнат. Нека изчакваме все пак играта. Да, първото така е, но аз лично съм един скептик, защото съм играл немалко мачове срещу Secret Paladin, както видяхме и в предишните мечпи днес срещу Secret Paladin. Играчите ни правиха всичко възможно и все пак не успяваха. Втория капан какъв е? Snake Trap? Snake Trap няма да се активира сега. Да, се активира, да. Което ето го и въпросният Доктор Сикс, който ви казва, че не го интересува кой е той. Кой се появи в студиото. Animal Companion ще призове Лиок, който е крайно незадоволително за Девастиан, на който му беше нужен Миша или Хъфър. И по-скоро Миша, защото... И с тези точки, които имаш в останалния живот, играта беше почти винаги, почти задължително. Да, и това ще бъде едно на едно
Secret Paladin отпада от пула на фондо. Secret Paladin става следващия дек като Patron Warrior, който задължително ще печели игра в Conquest формата. Ма не, то самата идея на тази карта е прекалено, не знам, да не кажа силна дума, нали сега тук на стрима, ама абсурдна е тази карта. Това виждал реално съм... за търн 6 ти вадиш плюс 6-6 миньон, 2-1 миньон, 3-2 миньон от Avenger. Не, то не е 3-2, ми е 2-1, не е нещо такова. 2-1 е Noble Sacrifice, 3-2 е бъфа и да. Redemption и Redemption връща нещо. 2-1 в повечето случаи. В повечето случаи. Така че това са страшно много миньони за 6 ма, реално погледнато, да. Което е страшно щупено. Както и да е, вече сме в матча. Флеерал прави всичко. Флеерал прави всичко, обаче за съжаление нашите играчи до този момент не са показали, че имат флеер. Мисля, че единият хънтър само имаше, но той беше, мисля, на Tekken 12, който отпадна. Той имаше флеер. Както и да е, виждаме отново хънтъра срещу Warrior този път. Тук шансовете му за победа са напълно реални, но отново, ако се стигне след търн 6, шансовете му значително намаляват. Намаляват, да. С колкото повече аргон топлора, толкова по... Тук хъфър? Ноп. Доволно. Даже някой може би ще каже, че е по-добре, защото 2-4 в случая е по-добро. Като си има предвид какви карти държи в арката си хънтъра, да. Има два чарджа и един Haunted Creeper плюс Kill Command. Виждаме така, че... обаче, че тук има един Taskmaster Таунт. Това може би, може би е някакъв Warrior. Малко по-различен Warrior. Да, по-early game ориентиран Control Warrior. Нещо, което аз съм виждал от Рейнат. И съм си направил един такъв дек, който всъщност той играе срещу агро дековете. Втори. Animal Companion. Доволно, доста доволно. Тук обаче всъщност нямаше причина. Да, нямаше причина да трейдва, окей. Shield Block е почти, бих казал, задължителен. Тук аз не бих посегнал върху тази амбиция. Ами... следващия ход, 5 мана. Horse Rider плюс Hero Power. По-скоро да провери за капана. Horse Rider, Hero Power или... Ой, Abusive Sergeant. Abusive Sergeant. Ма, то е същото, само дето изкарва и още един миниан на полето. И така, че според мен е бро. По-скоро подготвя за следващия си ход, отколкото да гледа директния демидж и мана кърва. Тук бро е, както ти казваш. Мъст вече, с толкова межи на борда. Фото и да остане му е полезно на хънтера. Остава чарджа, което е добре, защото има Divine Shield. Остава Divine Shield. Още един Abusive Sergeant. Даже в комбинация с Arcane Golem. Ще изкара най-вероятно и Hunt Creeper. Тук играе с презумцията, че единия бро, че бро всъщност е игран, защото в повечето говори игра само с един бро. Да видим, и Брадва, баш... дори да има два броя, е много малък шанса Warrior да държи два броя в ръката си на търн 7. Така че добри моменти за Девастиан. Баша тук ще бъде използван, ще стане на 16 живот. Но... Брадвата според мен ще бъде използвана, да. За намаляне най-вече може да махне и биста, което ще редуцира демиджа. А може да реши да счупи... По-скоро или фейс, или Divine Shield, за да подготви за следващия търн, на който евентуално може да убие паяка и паячетата. Не, паячетата ще се активират първи, защото паяка е първи. Тук обаче хънтъра тежко си играе неговата игра и мисля, че това е литъл. Не е литъл. Не е литъл, но... Не, литъл е. А, така ли? Окей. Забравяш Hero Power. Забравям Hero Power, определено. И това е 2-1 за Девастиан.
който остана да играе само срещу Warrior, само с Warrior, не срещу Warrior, извинявайте, докато Фондо трябва да направи две победи с Warrior си, който току-що видяхме и с Hunter си. Интересно, интересно. Даваме им малко време на играчите да се подготвят, те са готови. Интересно. И ние влизаме. Кажи си, каква, да кажем, какъв вид стратегия ще избере Фондо? Дали ще реши да играе с Хънтера си, който му е по-слабия матчъп срещу Лориера? Ако спечели да остави в Мирора да се реши всичко, или ще изиграе Мирор матча и ще се надява с Хънтера си да изкара късмет на края. Сега ще видим, ми Фондо избира Хънтера. Дебастиан и неговият Warrior играят за победата. Фондо и неговият Хантър играят за изравняване на резултата до 2 на 2 и играят на петия решаващ матч. Те имаш шанс да изиграе петата среща. Видяхме, че Хантър може да спечели срещу Warrior. Да, напълно възможно е. Добро темпо успя да направи в началото. Беше вкарал доста полезни карти от новият експанжен The Grand Tournament и получиха му се нещата, което от една страна е той направи това, което предположи, че може да направи Фондо, който всъщност той прави в момента. Да играе с по-слага Хантър срещу Warrior. Естествено, той нямаше как да знае, че ще играе срещу Warrior, но не бих казал, че чак е common practice, но е нещо, което играчите предпочитат да правят, когато излизат в Conquest формат, да се възползват от когато спаунат ситуация, където са запечели с силен дек и имат един слаб дек срещу последния дек на опонента, е първо използват по-слабия дек. Ако загубят, нали, риска, ако загубят, загубят. Ако не загубят, излизат в и са получават по-добър шанс в силен матчъп за тях. Така е, да, видяхме, че това направи всъщност и Туркфемана, взема малко по-голям риск в матча си за в който се реши дали ще отиде в матча за трети, четвърто или за първо и второ. За него, за съжаление, не му се получи, но нали, това са рисковете във всяка една игра, във всеки един спорт. Така че продължаваме ние върху конкретния матч, където Фондо, както и в предния матч... Да. Face is the place и виждаме, че има и още една Grave Zooka, един Explosive Trap и един Arcane Golem, т.е. Damage Ball. Доста добро темпо събира обаче Фондо. Тук за съжаление не успее да изчисти и нещо успее да. Ще успее. На Grave Zooka-та успява и ще направи 2 демидж. Ще успее да върне малко от този демидж сега с Shield Mana, на който последва. Но даже дали не обмисля да изкара Arcane Golem? Според мен обмисля дали да изиграе Капан или да изиграе Клипера. Тъй като Arcane Golem може да го използва за финишер вече, когато му трябва необходим демидж. Има достатъчно мана. Arcane Golem тук ще даде по-голям кръв на опонента му и ще го избута. Аз не бих изиграл Arcane Golem, но това си е негово решение в крайна сметка. Ще видим как ще прецени ситуацията. Аз казвам моята мисъл в този, така е, да, в тази битка. Изцяло тяхни решения са си това. Естествено, казахме го няколко пъти днес, те не виждат това, което ние виждаме, така че те имат съвсем други мисли от това, което ние си говорим. Слама тук ще бъде използван просто за Wave Clear, защото е принуден да прави всичко възможно да остане жив Девастиан. Тук ще почне да стаква малко армор, ще направи 7 армор за следващия си ход, който ефективно го оставя на 15 кръв, което е out of range на 13 на Kill Command. 13, да, с последните 2 демидж, които му направи. Ето това, за което говорих по-рано. Премахването на Beast от полето, за да не е достатъчно... два Iron Beak Aula. Два Aula в най-неправилния момент, според мен. Един може би за кърв, да. За да има пълния бийст, както казвам, за да му и бийста се използва за... Shield Maiden и Heal Power. 12.
Това е 14 вече. Това е най-неудобният момент за всеки агродек, когато това се случва и срещу контролъри, това се случва и срещу хендлок. Момента, в който си го оставил на една магия реално живот, а няма как да му направиш нужния демидж. Няма как да му направиш. Както се обазикаха на времето с Forsen One of Little. Да, и между другото, трябва му само малко търпение на фондо и може би ще успее да спечели. Тук обаче този баш беше много добър топ дек, защото вместо две мана сега ще направи 5. Не. И... Той прави... прави фейс демидж. Прави фейс демидж, да. Проверявал. Но пък, идва време за Unleash the кученца. О, този Unleash... The Dodges. The Dodges. Хаштаг The Dodges. И... Де да видим, де е това? Има. Не, няма. Едно демидж не му стига. И това ще е много тежко, защото сега просто лойера ще трябва да изчисти всичко. Всъщност, да, той трябва да изчисти всичко в момента. Ако реши да... Да видим. Не, бро, не е ефективен тук. Император е картата, там три живот с капан. Сега втория kill command. Втория kill command печели мача. Това също може би. Hero power. Тук е много с лепър гнома. Много е напрегнато и ходовете, които фондово разполага, намаляват значително с всичкия този демидж, който има на борда Devastian, защото това са 22 демидж точно. Но пък не си служи хиро... Да, обратното гледам. Току-що сменихме на лорера, така че той има 22 демидж точно, но трябва първо да пусне хиро пауър. Това е много важно. Ако не пусне хиро пауър, губи. Да видим. Ако реши да извади Вариан или Dead Bite, не, първо, каквото и да прави, първо трябва да пусне армор. Окей, прави го. И това... Да. Няма да е литъл май, защото да. Намаля демиджа с едно и остава противника си на едно. Брова за win condition. И лепърт на машинто върши. И GG. Играта беше доста напрегната, бих казал. Доста напрегната игра, но пак Хънтър излиза успешен. И ще видим Warrior срещу Warrior за последния решаващ матч. Дали няма да да завършим турнира с Fatigue Battle? Дали няма да се стигне до тегляне на 10 демидж или повече? Всичко вече е въпрос на последната игра, да видим, а знаем че ще е Mirror матч. Warrior срещу Warrior, видяхме и двата Warrior. Да. Ситуацията е напрегната, че... Мит тук се пребърства, препоти се чак. Еротичен е, да. Златен лориер срещу обикновен лориер Харисън. Харисън Джонс тук ще има велио. Този Вариан Врин, обаче аз не съм му фен нещо. В началото сме си говорили с Мит, когато излезна и мислех да си го, даже си го бях крафнал, обаче после го махнах, защото просто е много бавен. И за 10 мана 7-7 при положение, че... За мен Вариан в ранкт плей е кард дро. Картрол е нещо, което ти трябва все пак с лориера. Въпросът е, както казах, това да прецениш ситуацията, дали си изкарал достатъчно карти с батъл край, какво са ти в ръката или са ти в дека, защото винаги може да изкараш нещо, което батъл край е по-полезен, отколкото просто да е на полето, ето така. Както всеки лориер мирор, нека започнем с армора. Нека започнем с 7 армор. Този матчъп ще е доста ексайтинг, така че се пригответе за едни много яки плейс, съставени в това двата играчи да си натискат хиро пауъра и да си удрят сламове, за да теглят карти. Това ще е общо взето по-голяма част от матча. Виждаме първият дедсбайт обаче и първият демидж ще бъде ударен по първите 4 армор на Devastian. Тук... Който естествено има отговор. И ще е Hero Power, не. Дали? Не, всъщност, дали Shield Shredder? Shredder, че. И...
Видим Брон, ами... Ще от това може би over extension тук. BGA, че трябва да остане в ръката. Това е Грон, Силванс... По-скоро ще... трябва да удари с... с Dead Byte. Да се надява, че ще с... Не, той всъщност ефекта ще се активира преди да се спомне, да се самомне миньона. Тук, Armor как pass. Мислиш? Харисън? Харисън. Харисън изи. Няма проблем. Без напрежение. Няма напрежение. Тук... Силванисън, да, ще влезне в игра. Принуждавайки го да си трейдни чудовищата в Силвана собственото. Това няма да е много ефективно, защото ще самъдне чудовище. Затова просто решава да бави колкото може повече. Ето първата Алекстраза. Отново... сега да видим обаче. Брон. Сега най-добрият случай... Най-добрият случай беше да остане Озето. Това не е най-добрият случай, очевидно. Това не е оптимален вариант, да, но пък Шедра сега вече е в обратната страна. И даже е, може би това беше по-лошия вариант, дори от това да беше останал Харисън. Защото за загубата на това едно демидж, което са всъщност сега... това е доста лъки. Армор Смит. Вече сега падне Армор Смит. Warrior vs. Warrior matchup. А това баш ли? Това да, е един баш. Тук и двата Армор Смита могат да бъдат премахнати. При това без да жертва, без да загуби собствения си. То е ясно, че матчапът ще дойде до фазата, в която ще се използват. Ако не е фатиг, играта ще приключи с минимални карти в двата дека. Тук е баш. Да. Ще я питам екзекют на това дали е word за демиджа. Като знаеш какъв е матчапа, да използваш екзекют върху Армор Смит е useless, като им предвид, че по-нататък очакваш Доктор Бум, Громаш и всякакви други, всякакви други лудници, които могат да изкочат от дек. Тук виждаме още един Армор Смит е изтеглен, баш, екстраз, така сме, че вече е в ръката. Девастиан обаче води в Армор Батъла. Ето за това се пазим. Алекстраза обаче е призована. Първата Алекстраза, като виждаме. Тук екзекюта и Emperor Toysan. Easy game, easy life. Отговора ще бъде Fury Lorax Execute или Fury Lorax Bash. По-скоро Fury Lorax Bash. Bash е по-добрия вариант. Виждаме, че има активатор за Громаш. Bash. Armor up. Armor Smith ще бъде... Не, отказа. А, не, изигра също с Armor Smith. Сега да видим дали ще видим армиите на Stormwind. Явно ще ги видим. Не, да видим първото... Не, Minion. Второто е Minion. Оу, Доктор Бум. Това не е хубаво, так Доктор Бум губи голяма част от силата си, като ги няма. Не ми дава, обаче, реално за... За 10, за 9 мана вадиш 14-14 минион, което си е тежичко. За радост обаче на фондо има как да се справи и с двата миниона на полето. BGH на едното, екзекют на другото, даже няма нужда да жертва Армор Смита, защото има Warwind. Има достатъчно ефект. Даже мога да изкара и Громаш. Не, не мога да го изкара, защото да не мога да изкара BGH иначе. Нека фонда да пресметне ситуацията, да видим как ще действа тук. Еми, според мен това е хубаво. А той може да реши да запази още нещата. Да видим. Let's see. Окей. Тук е BGH номер 1. Да видим какво ще бъде номер 2. Като ход от страна на фонда. Да, execute, като си говорихме. Таунта въпрос беше. Да. Причини, претени, че е
по-добрия вариант. По-добрия вариант. А, Келто зад. Келто зад. Интересен, интересен подход. Бих казал, Келто зад е карта, която може да върне много сериозно. Да, ако беше, ако бяха останали поне един от уния ми и предния ход, Келто зад ще превърти играта. Още е, че Фондо продължава да не тегли легендарните карти, а играта вече е в стадии, в който тези легендарни почват да тежат. Да, обаче заради пък намаления римувал. Обаче пък от друга страна Девастиан ги тегли и ги играе, но Фондо ги маха. И може би в по-късния етап, когато вече се приближаваме към фатига, ще е по-важно да имаш легендарните, отколкото сега. Шилд слам за 7. Да решава да атакува. Живота, между другото, е сравнително еднакъв. Виждаме други. Още един шилд слам. Още един шилд слам. Ще бъде принуден да го пусне върху този. Тук този шилд слам, още взето ще позволи който зад да влезне в игра. Тук ще има тежко екзекют. Тук ще има Громаш, Whirlwind екзекют. И Виталите тото. Громаш, Whirlwind екзекют. Много тежък ход, но пък има отговор. So, 10-те демидж ще бъдат направени, ама отговора е в арката на Девастиан, така че някой знае какво. Но отново, поредната легендарна на Девастиан е премахната от полето. И по-важното, може би, за момента, е Виталити Тотема още е жив. Да, Виталити Тотема ще изиграе много важна роля, тъй като вече Алекс Траст е използван. Особено в момента, в който се намираме сега, защото Фондо няма карт дроу и няма, има само една карта. Няма да видим колко карти имат. Ето го карт дроу, но 12 срещу 8. Така че Девастиан е малко по-напред. Малко по-в напрежение той е с времето. И Фондо решава да изиграе и Армурсмита. Фири Лоракс. Може да премахне и двете. Спокойно. Да се армуръпне. Тук въпросът сега е кое е по-важно за Фондо да премахне? Силванаса или Виталити Тотема? Силванаса на първо време мисля, че е по-важният вариант според мен. Нека по-давим какво ще изтегне. То Виталито тем страшно много работа свърши. Реално неутрализира изцяло. Следващия ход ще неутрализира изцяло Ясера. А не Ясера, Алекстраза. Алекстраза. Да, сега обаче ще го убие. Няма да успее да неутрализира напълно Алекстраза, но страшно много работа. 9 срещу 6. Този втори броу е малко не полезен. Не ефективен броу, да. Но пък и Фондо от своя страна изтегли броу, което да, играта отново се превръща в армор батъл. Ето го обаче Громаш, който може да бъде. Не, не може да бъде, защото има прекалено много армор Девастиан. Общо взето, Алекстраза. Алекстразата е. Ето тук вече ще играе Алекстраза. Доста добър темпо суинг за Девастиан, който удържа така натиска на Фондо до този момент. И тук ще видим, мисля, че пробвам. Да, ще се надява да остане само Крул Таскмастера. И за негова радост едно на две беше шанса, така че. Да, не можеше да остане и само Алекстраза, което е рип. Така. Продължаваме. Още Шилд Мейдени е имал Девастиан в дека си. Играва явно само един, или не знам дали даже е играл един, но мисля, че е играл един. Един поне е играл май. И даже реши да атакува по фейс, а не по Крол Таскмастера.
Тук имаме лотеп, между другото. Което също е интересен. Ще лопни спелвете за един ход, но нещо зато няма да се постигне нещо по-съществено. В момента Девастиан може дори да си позволи да ще отсламне лотеп за 6 мана. Не го пречи изобщо. Според мен трябва да развие братбата вече от тук. Той може да я развие пак. Ама на това е Wind Condition. Да. Следващия ход е... Да. Няма да се стигне, може би. Още не се знае, но няма, може да не се стигне до Fatigue Battle. Така виждаме втория Shield Maiden на фондо. Втория Shield Maiden. 20 живота разполага в момента Девастиан. Белчер. Белчер премахва... не Белчер, а Громаш и премахва Shield Maiden-а. 10 демидж по лицето на фондо, като ако не сте до някакъв начин да премахне този Громаш или някакъв таунт или някакъв армор, ето го таунта, окей. Тук въпросът е... Йоу, бро. Йоу, бро. Знаеш аз как играл, бро? Знам. Ама то тук дори Йоу, бро не му помага. Всъщност е така вече му помага. Йоу, бро. Не, сигурно. Няма да е Йоу, бро. Така е, да. Наистина, все пак това е игра решаваща финал. Няма нужда да се играе на шанс. Така че, Доктор 7, който може да се окаже много, много добре, обаче забави братвата си Девастиан, за да може сега да я извади и да довърши с точно 14 демидж своя противник. И това ще бъде GG за Девастиан, който печели турнира. GG, чуваме и от бутончето на Rockat. Девастиан е нашия шампион на Rockat Tavern League. Стигнахме до Fatigue. Стигнахме до Fatigue, но не това се оказа решаващото. Много добра игра и от двамата. Отново се стигна до 2 на 2 и се реши всичко от Warrior vs. Warrior Matchup. Сега ще ви изпратиме към Мит, който вече е готов да вземе интервю от нашите двама финалисти и от победителя. Отново пред вас с нашия победител Девастиан. Добре, обаче след малко ще се върна при тебе. Няма да влизаш така, първо се чука. А, така. Зай. Първо ще обърнем малко внимание на фондо. Тежък финал. Да, наистина. Разочарован ли се чувстваш от начина по който се случиха нещата и какво ни ти достигна, за да спечелиш този Fatigue матчъп? Да ми дойдат Джустикара и Бомба и Доктор Бом не в последните две карти. Добре. Само това. Добре. За твоя радост, никой от нашото студио не се тръгва без подарък, а именно твоята, тези толкова сцепени слушалки, между другото, са доста яки. Благодаря. Са супер. Специално от Rockat и ти благодаря за участието. И ти кажа, че дойде за преживяването, заслужаваш ли си? Естествено. Естествено. То само за самия турнир, за тръпката е. Трябва. Този турнир по какъв начин ще ти помогне в бъдещите ти Hearthstone постижения? Еми, ще го използвам като експириенс, като опит за другите турнири да направя по-добри декове и да се представя по-добре. Добре. Следващия път първи. Не, да, айдано. Айдано. И вече време дойде да обърнем внимание на нашия победител, именно Девастиан. Честито, братле. Какво е чувството си победител на Rockat Tavern League? Супер, в смисъл. Втората, аз още смятах, че играта срещу Warriors срещу Hunter ще я взема, обаче не ми достигна едно демидж. Забелязах, че единствено само Warrior ти е златен. Това означава ли, че това е класа, с който се чувстваш най-сигурен? Еми, аз като цяло 5 игри съм изиграл, 5 победи с патрон Warrior, не с контрол, ама... Като цяло, да, контрола мисля, че... Добре, какво ти е мнението, че патрона вече го няма? Плачеш ли малко във вечер на време, така като легнеш съм взимане? Според мен патрона изискваше най-много умения да се играе правилно. Uh-huh. А не е прямо Pace Hunter или Paladin Secrets.
Това мисля, че не беше правилен. Когато дойде, да. Когато дойде тази сутрин, ми каза следното нещо. Аз дойдох заради разходката. Кажи ми, тази разходка струваше ли? Струваше се. Така ли? Добре, време е да не те бавя повече и ти вземаш голямата награда, която е 250 лева. Благодаря. Да си ги харчи със здраве. Мерси. Евентуално, ако можеш да почерпиш, нали така. Добре, няма. Добре, няма. Добре, добре. Значи фърлена дума, фърлен камък. Нали така. Кажи сега. Май има етапа, а парите за какво ще ги използваш? Още не съм сигурен, но като начало ще си купя стол. Ще си купиш стол? Да. Тя с майка ми смяташе да го взимем. GPBG, нали? Скрита реклама. Няма значение, както и да е. Имаш ли някакво нещо да кажеш на нашите зрители, които цял ден гледаха качествен Харстон? Честно казано, ако така трябва, не си познат толкова на сцената, искаш ли да кажеш нещо да... Им пожелаеш нещо или... Да са живи и здрави, да развиват българската гейминг култура. Това мога да кажа само. А с такива турнири ще стане ли според тебе? Трябва да стане, да. Значи си доволен от... Да, турнира на много високо ниво. Да, благодаря ти. Нали? Това е първият ми турнир ever. Ever? Да. И си с победа. Не. Смятам, че от тук нагоре пътя е само нагоре. Нали така? Надявам се да е така. Добре, благодаря ти много за участието. След малко ще си говорим. Така или иначе. Това беше Рокът Таверен Лиг. Аз ще си позволя да кажа малко думи, понеже вече няма никой около мен. Както виждате, вече останаха празните столове. Естествено, Прас е тук. Наргар също влиза. Искам да благодаря на всички вас, които ни изтърпяха първо първите две квалификации, в която дори аз коментирах, позволих си го това нещо. След това изтърпяха и нас по време на финалите. Надявам се турнира да ви е харесал. Постарахме се турнира да бъде така на едно високо ниво, за да може както ние, така и вие да се зарадвате на това, което се случва. Естествено, огромни благодарности към целия екип на GPA TV, заради който това нещо нямаше да успее да случи. Естествено, огромни благодарности на Рокът, които осигуриха цялото това нещо, също да се случи и наградите към него. Така, специални благодарности за Прас, който рядко получава така светлината на прожектора, рядко огрява, но той е човека, заради който вие успявате да гледате тези турнири. Ела, моля, ела, защото вече не издържам, разбираш ли? Ела да те питам два въпроса. Здравейте, уважаеми зрители. Кой ти е любимия клас в Харстон? Галактическия лориер. Галактическия лориер. Ти галактически шампион ли си? Да, смисъл, какви въпроси ми задаваш? Нека още веднъж да честитиме на нашия шампион. Много гледах от страни. Благодаря ти, да. Малко скъп ми е парфюма. Малко скъп. Е, така е. Добре. Като съм водещ на най-богатата медия в България. Добре, а ние ви оставяме директно. Гледам, че CSGO винаги ти на гърдите, така трябва да бъде. Да, щях да кажа, че не забравяйте, че в сряда. Сряда е нашия следващ епизод на GPA TV, именно от 19 часа. Да. За жалост, ние тогава с тебе тогава няма да сме там. Да, ние ще сме в Напок. Сегум се в Куш. Затова не дайте да пропускате материалите, които сме ви подготвили. Много благодаря на всеки един от вас, който през целия ден беше с GPlay TV и се наслаждаваше на супер якия турнир. За мен такъв турнир още не вече е правен, но преди този не беше правен. Да. По която и да игра, аз направо се чувствах супер яко. Отстрани гледахме с другите момчета, които завършиха съответно на трето и на четвърто място. Нищо не разбирам от тази град. Убедих се много сериозно. Затова благодаря на всеки един от вас и се надяваме ние да продължаваме да правим такива турнири и да изглежда по този начин студиото и да имат толкова усмихнати и мега разцепени хора на въпросите игри. За жалост, не, 5 компютъра за CS, 10 мои да се съберат. Трудна работа. Ама и ние ще бием и които и да дойдат. Ама как ти да е, това е друга тема. Така че това беше GPlay TV, това беше Рокът Таверен Лиг. Насладете се на рекламите. Общо